Do you? Така, това е фиджет спинър, който е почти щупен. Долу има ли някой? Това са 9 етажа. Виждате какво е яко. Майко. Сега ще пуснем с фиджет спинърчето. Да пускам ли? Да. Мамо, дуката ли падна? Не, хората влезна. Да, бе. Да. Кои хора? Ей тук под нас. Верно ли? Дева, не падна на земята. Мамо. Чакай, си още един ева. Супер яко. Питаме да направим ботъл флип, след това ще се от терасата от 9 етаж. То се отвори. Не стана. Ти какво очакваш, бе? Ево още неща. Покаже бесото зарядно на Иван, гледай, че тук е нормално, нали, някакво такова черно, тук е, че няма вече... Гледай, продължаваме. Супер скла. И с това зареждаш телефон, ще ми кажеш? Да. Да, бе. С това се зареждаш телефон. Yes, бе, бейби. Много яко. Какво да фърлим? Айде. И това не стана, отвори се, давай другото. Виж как го пусна. Това къде отиде, бе? Не стана. Поне не се отвори. Представете ли си какво е станало? Реже си мъдете. Това е нещо, не че фърлям. Човек, това е големо, колко по-големо от главата ти, бе. Я го покажи, сравни с главата ти. Майко. 1, 2, Не вервам, че го фърлиш. 3. Майко! Тук е топка това. Какво гледаш, бе? Не трябваше да отиде там. Абонирайте. Да харесваме и да се абонираме? Да. Браво, дай 5. Yes, baby. Yes, baby. Това е Тесла. Как? Всички Тесли са на топ, бе, човек. Има вътре човек. Набра за 2 секунди. Да. Връща се. Какво му лъжеш, бе? Промени, не се бавам. Промени посоката. Бе, топа, ти нормален ли си, бе? Бе, кацна там. Излете. Ще видим пили. Какво викаш? Къде обратно? Ще макориш ли с това? Ради! Майка! Ма ти ще також дървото, бе. Мина. Так му взимах. Иде. Его. И къде? От тука? Да. Може да слезна мечка? Да. Ние кажа, че тук в селото има мечки. Да. И се бамба. Добре, хора, часът е... вие па не виждате. Добре, как да направя да виждате? Не знам, я светни часовника. Часовника светни с Венера е... Часът е 11 часа. И ние сме си тук навънка. Само дамата сме. Няма никой, както виждате. И си обикавам ми сега. Иван ми казва, че има мечки. Вау. Влизаме. Аре, влизайте на бебета! Какво викаш, бе, човек, бе? Филмарки. Не, той няма къща. Нека На война. първо дума за него. Какво ми се чува? Аре да виж как да ралежи. Ради, Марко. Марко, да разум.
всички яки неща. Какво ме интересува да се направи интересен? Обичам да си хода сам, да си разгледам. Тия хора, майко. Само тук някой се покаже. Уискита. Ти ли си тук, бе? Да. Не, това са пирони! Бе, не са Кой има надолу? Ох, ела да им кажеш, че това е таралеж там. Кое да е дали е таралеш или не? Не свети за ма. Виждате ли? Ако някой почне да плаши, ще ми гръмне. Твърде е бяло. Затова така. Хора, таралеж е... Как ще е таралеш това, бе? Това за мен са Таралеж е пирони. мръсна. Добре, я го обърни. Вземи пръчка и го Не, обърни. може да е с болести. Абе, добре, няма го пипаме с Вземете пръчка. ли нещо и го обърнете. Еми, ето. Добре, това е дърво, бе. Това е дърво. Какъв таралеж ви гони, бе? Майко. Какви са тея? Таралеж било. Хора, Филм плюс. С пръчка. Сума си бирай. Паркинг, какъв паркинг? Кой има нагоре, бе? Нагоре е страшното. Хайде. Опса, Мартини и Владимир ще ни изплашат. Да, те се качиха вече. Кой ще ни плащи да знам? Бей! Знаеш, че ще ни плащат, аз съм се Майко. Тръгнали са да ни плащат. Ритни вратата. Ритни вратата. Да. Майко. Как подскочиха. Слушайте, бе. Тук има туалетна, ако някой му се ходи. Здравейте! Айде нагоре. Това колко етажа? 3. Те сме на третия. Бей, че отвърля вода. На 4 етажа, бе. И с тия тераски тук. Празна стая. Ти снимаш ли, бе? Да. Не знам, това се отвори само, не знам. Майко. Кой има тук? Спокойно, бе. Абе, Филип, бе. Изцапал си съплетен. Я да му видя. Ни излезе една мечка. Папа, мечки. Да, като Петко преди. Е, там има някакви огъни, не това са. махайте се. Да, бе. И ти почна да скажеш, аз верно му повярват. Ма верно, мен ме е страх от пияни. Опа, мен ме е страх и не. Това видео ще го обработваш ли? Да, бе. Да, до вечера, цяла нощ. От 30 до 40 минути. Без светлини, угасете ги. Без светлини. Гасим всичко. Кон.
Кон. Отнема на тия. Бетията. Я да влезна вътре. Изглежда изглежда верно. Ние сме играли тук. Пеналти имаше с едно. И ние ще оня ден да Аз ще заварвам да знаеш. Какво пише? Вили! Айде, Вили! Ето го врата му. Коя е Вили? Врата? Аз Вили не познавам. Ей, там има... Нека да не ходим. Кой е вътре? И Не да знам. ми скефа излита един кон. Никой не е влезнал. Владимир? Не, влязоха в другата. Не. Аз съм се включил, лека съм малко сакат. Давай, давай. Да, аз да пробвам. Иди я вземи. Ей, тогава. И я светни взе.